Здравейте! Аз съм Ваня Арбалиева и съм създател на Движението е вдъхновение, тази страница. И се включвам от работната площадка, защото труда също е движение. Особено ако искате да дадете личен пример на вашите деца. Така че най-хубавия съвет е да давате личен пример. Не да мрънкате, не да недоволствате и да се оплаквате, че децата са само на телефона, ами лично да правите нещо, което да вижда детето ви ежедневно, че вие го правите, че се движите или че четете книга, а не само чети, пък то всъщност иска на телефона. И ето сега труда е движение, пренасяме дърва, за да запалим камината. Така че движението е вдъхновение, особено когато е личен пример за това, което искаме да възпитаме в децата си. Честито честито Рождество Христово и успешно и весело посрещане на новата година ви пожелавам!